Окей, това е Лагун Лодж. Мега приятно място. Те горе има даже и столове на верандата за сядане. Супер, супер приятно. Тук сме отседнали за... Здравейте! Тук има две кучета. Едната две страхотни кучета. Съвсем на брега е. които се опитват да ме целуват по лицето. И познайте какви фламингота има. Ето ги фламинготата. Изключително място. Просто невероятно. Добре, че го взех този лодж точно. Не, французи го държат, които от 17 години живеят тук.